Уважаеми зрители, в близките часове ще бъде облачно, на много места ще превали дъжд, а по високите полета на югозападна България и сняг. Има условия и за поледици. След обяд от запад валежите бързо ще спрат, а облачността ще се разкъса най-късно в крайните югоизточни райони. Максималните температури ще бъдат между 6 и 11 градуса в комбинация с слаб до умерен северозападен вятър, който при вечер ще се ориентира от югозапад. В планините ще е ветровито с силен северозападен вятър. Ще има и валежи, като границата между дъжд и сняг ще е твърде високо, на около 1700 метра. В следобедните часове валежите и там ще спират. Максималните температури в курортите ще са около минус 1 градуса на Алеко и в Пампорово, около 3 градуса в Боровец, а в Банско около 7. От Планинската спасителна служба предупреждават за много висока опасност от лавини извън обработените писти. Съществено затопляне и на Балканите днес, но и там в много райони ще има валежи от дъжд. В западните части от полуострова ще бъде предимно слънчево. Облачно време ще преобладава в по-голямата част от Европа. Ще има и валежи и от дъжд, и от сняг на места значителни. Предимно слънчево ще бъде на Апенинския полуостров и по централното Средиземноморие. У нас през следващите дни температурите ще се задържат по-високи от обичайните, но времето ще бъде много променливо. В неделя, след временното намаление, облачността отново ще се увеличи, но през деня вероятността за валежи е малка. Ще завали и в края на деня първо в югозападните райони. През нощта срещу понеделник валежите ще обхванат Западна и Централна България, а в понеделник и Източна. Вероятност да са значителни по количества има в крайните южни райони. След обяд от запад валежите ще спират. Във вторник и в сряда облачността ще е предимно значителна, но главно в Южна България ще превалява слаб дъжд. Такава е прогнозата за времето. Приятен ден!